Врабчо ученик. Джив, джив, джив. Малко птиче по перваза подскача. Клъвка с човка по стъклото отвън. Любопитно надниква и сякаш няма страх от хорския шум. А децата от класната стая му се радват и смеят на глас. С криле пърха, иска да влезе Врабчо вътре в нашия клас. Да попее, да срича, да скача, да играе и да чете. Ученик иска Врабчо да бъде, упорито, малко врабче. С морзов коп по стъклото изпраща съобщение тайно до нас, че желае на есен да тръгне на училище с 2 А клас.